Добре сте ни дошли обратно, а сега е време за рубриката "Да откриеш България", която е съвместна инициатива на BTV и Министерството на туризма. При нас отново е нашия колега и автор на рубриката Владислав Цветков. Неговите пътешествия всеки път ни отвеждат до непознати кътчета у нас. Здравей! Между прочим, след тази красота, която беше в студиото с тези прекрасни момичета, днес ще отидем на едно прекрасно място. Аз специално никога не бях посещавал Дунава и по-специално не бях плавал на различни места там. Трябва да ви кажа, че бях абсолютно впечатлен. За пореден път се убеждавам, че ние у нас имаме прекрасни места, които често пъти са непознати. Нещо, което е много важно и много държа да кажа, това е, че всъщност навсякъде, в това число и там, аз открих едни прекрасни хора. Едни хора, които обичат това, което правят, но и много се стараят, за да покажат красотата на родния си край. Дори на моменти аз се чувствам малко неудобно, тъй като те ме гледат с една определена надежда, че аз с нещо мога да им помогна. Аз всъщност не мога да им помогна, но това, което мога да направя, е всъщност да покажа на нашите зрители, да ги заведа по тези места. Това не е малко. Да им покажеш именно местата, на които ти Иначе имаше много забавно нещо. Аз никога не съм подозирал, че всъщност на Дунава те на различни красиви места казват Дунавските Малдиви. Малдиви. Аз разбрах, че ни водиш на Малдивите на Дунава. Как се случва хем на Дунава, хем на Малдивите? Ами това се дължи, защото наистина там се образуват едни, благодарение на течението на водата, се образуват така наречените пясъчни коси и наистина там човек просто като отиде и нещо, което е много важно. Този район е много богат на биоразнообразие. Независимо от това, че според мен трябва да се води една по-интензивна регионална политика, за да може той наистина да върви напред, защото малко хората на моменти имат чувството, че леко така някой ги е забравил. А всъщност това не е правилно, защото там живеят истински хора, умни хора, стараещи се хора и правещи всичко възможно, за да може да покажат красотата на мястото, на което живеят. На Малдивите. Хайде да видим българските красиви Малдиви. Нека да видим. Българският участък на река Дунав е около 47 км, а броят на островите е променлив и те са около 50. Да поемаш по реката и да посетиш някои от островите е чудесно занимание, а защо не и приключение. Мястото е много интересно. Тук се срещат над 220 вида птици, голяма част от които са защитени и са част от червената книга на България. Свилен Чешмеджиев се е посветил на каузата да изучава, но и да популяризира биоразнообразието по тези места. Това е 100% приключенски туризъм. Самото идване до острова е доста интересно. Тук блатата, черните пътища, птиците, биоразнообразието, просто това е част от цялата емоция, която изпитват туристите, които са тук в района. Ами да, наистина остров Персин е място, което е под най-голяма защита, тъй като тук функционира активен затвор. Съответно, например, колонията пеликани тук е най-защитената колония пеликани в света. Ако никога не сте поемали с каяк по река Дунав, то няма как да знаете колко красиви кътчета има. Самата река формира на места така наречените пясъчни коси, а местните ги наричат Малдиви. Всъщност как се казва това място? Това място е Вардинските Малдиви. Има много Малдиви по тая Дунава. Много Малдиви, да. Всеки дърпа към него си и си кръщава своите пясъчни коси, се Малдиви. Дали Никопол, дали Русе, дали Свещов, Вардин. Страхотно нещо е това с каяците да дойде тук. Може да дойдеш с лодка, ама друго си и сам да го направиш. Сам да го направиш, да. Нали? Много са красиви тези места. Красиви са, ние сме свикнали общо взето. Човек като ги гледа всеки ден и свиква с тази хубост, ама си давам сметка, че хората, когато за пръв път ги виждат, им е нещо различно, нещо красиво, да. Страхотна работа. И животните си живеят тук на спокойствие. Да, преди малко снимахме. Прекрасни места обиколихме днес тук. Много хубави места. Както си казахме, навсякъде е красиво, но опитаме се да популяризираме и тия места. Да научим хората, че тук има чудесни места за посещаване,
чудесни, редки животни, птици, растения. В момента на приключенство го има, ние на това и акцентираме. Хората, които идват тук, отблизо или отдалеч, са очаровани от местата. И хората, които са от Свищов, да речем, си казват: Боже, ние не сме знали, че тук под носа ни имало такива красоти, пък досега сме ги пропускали. Това е наистина едно невероятно място. Тук човек може да се почувства като един истински отшелник. Нещо като Робинзон Крузо. Ама то си е направо приключенско място тук. Паш са си Малдиви. С атракция Морски орел. Хората, които желаят, могат също да се любуват и на залеза, както и на изгрева, също и могат да видят, като и рибари вадят и мрежи, и когато евентуално дойде някоя буря, вече усещат истинските условия на рибарите, които изпитват през този период. За вас коя е най-вкусната дунавска риба? Ами, 3 са видовете, защото нямам точно най-вкусна. Сом, шаран и амур са най-вкусните. Всъщност, приключенията по река Дунав могат да бъдат и малко по-различни. В случая ние не може да влезем с лодка, тъй като виждате, че тих бял Дунав доста се вълнува. Ще сложим, нека да обрат зеленчуците. От няколко години рибарите се включват в организиране на разходки по реката, а престоят в рибарска хижа и да станеш свидетел на приготвянето на рибена чорба си е чудно преживяване. Първо се вари рибата или всичко се вари? Значи те са... прави се по два или два начина. Един се обират зеленчуците и рибата се слага в нарязана на парчета, се слага накрая да оври, преди да стане супата. Другия вариант е рибата овира, обезкостява се, след това врат зеленчуците в бульона и накрая се слага обезкостената риба. Деликатните гости ядат риба без кости. Правим им пикници по желание на клиента. Рибени чорби, риба на скара, на шиш. Абсолютно сигурно може да се каже, че за мен това е най-добрата заключителна част на така наречения приключенски туризъм. Вкусна рибена чорба от 4 вида риба.